са Ивана Радомирова, изпълнителен директор на Съюза на пивоварите в България. Здравейте, радвам се да се видим отново. Здравейте и на вас, и на зрителите на Bloomberg. Да започнем с една кратка равносметка. Как премина пиковия летен сезон за бирания пазар у нас? Какви тенденции се откроиха? Какво беше потреблението? През летните месеци обичайно пивото е една от най-предпочитаните от българите напитка. И нашите изследвания показват, че действително през този специално летен сезон 62% от българите са консумирали бира поне веднъж седмично. В същото време за всеки втори българин, разбира се, нашите респонденти са на възраст над 18 години, за всеки втори българин пивото е подходящо за него питие, поне те така твърдят. И това е в следствие на тези изследвания, които правим два пъти в годината с колегите от Ipsos, това е агенцията, с която ние работим. През летните месеци, както и сега с началото на така да го наречем месено-зимния сезон, разбира се, има и много нови предложения към консуматорите, като към момента вече започна производството и на тъмно пиво, и на тези малко по-плътни, подходящи за зимата асортименти. Като от началото на годината до момента въобще на пазара са позиционирани около 18-20 нови продуктови предложения. Винаги портфолиото е динамично, особено то се обогатява и от производството на колегите от микропивоварните, които имат и възможност много повече да експериментират. Така че като цяло, независимо от предизвикателствата пред нашата индустрия, които на практика са и пред целия бизнес, бих казала, и не само в България, ние продължаваме да се развиваме, продължава инвестиционния процес и разбира се фокуса в последните години, както и ви отбелязахте още в самото начало на нашия разговор, е в голяма степен върху зелените инициативи и съответно зелените инвестиции. Какви фактори оказваха влияние върху потреблението на бира в България през пиковия сезон и инфлацията и известното намаление на доходите заради инфлацията на населението? Повлияха ли по някакъв начин? Винаги през летния сезон ние имаме абсолютно ясно изразен пик в продажбите. Обичайно около 60% от годишните продажби се реализират именно в периода май, края на септември. В сравнение с първите 8 месеца на миналата година, ние дори имаме един съвсем леко увеличение. Но все още 3% по-малко, отколкото продажбите за първите 8 месеца през 2019 година. Възприе се някакси да се сравняваме с тази предкризисна година, нали, резултатите съответно така да ги оценяваме. В същото време много силно значение за развитието на категорията и въобще за нейната търговска реализация има както буквално бих казала слънцето, времето. Не случайно всеки път ние казваме, че това е нашия най-добър бизнес партньор. Така и туристическия поток. През това лято имаше така там известни проблеми и заради войната в Украина, и заради цялостната ситуация, която е с инфлационните процеси в Европа, както и в България. И с понижаването на възможността хората да са спокойни по отношение на бюджетите си, естествено това по някакъв начин влияе върху продажбите. Слава Богу, това не беше толкова силно влияние. Още повече, че на българина вече има една много добре развита бирена култура. Той вече знае и има предпочитания към определени марки. Бих казала, че е станал доста по-лоялен към тези предпочитани марки и компании. И до голяма степен това се дължи на изключително прозрачните политики, които ние имаме към потребителите. Също не по-малко значение има и това толкова голямо разнообразие от различни видове и вкусове бира, защото всъщност се оказва, че и в международен мащаб, а и у нас,
това е, което най-много привлича потребителите и се промениха и консуматорските групи. Вече така активните хора, които са в по-млада възраст, които много държат на здравословния начин на живот, консумират пиво и нещо, което е интересно, всяка година, включително и тази, доста се вдига дела на нискоалкохолните и безалкохолни бири. В предходния разговор, когато ни гостувахте през април, споменахте, че все още няма данни на ниво бранш, дали има увеличение в цените, тъй като това е индивидуална политика за всяка една от компаниите. Към този момент вече има ли някаква обща статистика? Аз следа това, което излиза в медиите и в, на страницата на Националния статистически институт. И там всички виждаме, ние го усещаме и по нашите възможности, нали, когато отидем в магазина, какво оставяме там. Там ясно се вижда, че на голяма част от храните и напитките имат известно увеличение. Същото важи и за бирата, макар и тя да не е с толкова осезаем процент, нека така да го нарека. Така или иначе, това е един естествен процес, след като има толкова силен инфлационен натиск. И както вече казах, не само у нас, но и в останалите страни. Неминуемо кризата и с горивата, и завишените цени, включително някои проблеми, които са свързани с доставките и, разбира се, най-вече газта, тъй като нашите всички заводи работят с газ, не може да не дават отражение. Същевременно обаче, аз това вече няколко пъти имах възможност да го комуникирам и с колеги, и с ваши колеги също, прави впечатление, че компаниите, които дългосрочно инвестират в зелени решения, за да може да има намаление на ресурсите и съответно най-вече енергоемките, да ги наречеме производства и етапи от производството по-точно, дават вече своя резултат. Защото това не само дава една диверсификация в използването на възможностите в това отношение, така да се планира дейностите, че максимално да се намали енергоемкостта, но в същото време явно тези инвестиции се отплащат и себестойността на тези продукти вероятно е по-ниска. Когато говорим за зелени инициативи, няма как да не споменем и това, което анонсирах в началото, че през септември Съюза на пивоварите стартира инициативата си за поставяне на такива арт-контейнери за разделно събиране на отпадъци. За сега във Велико Търново и Стара Загора предстоят още градове. Разкажете ни повече за инициативата и какви резултати целите да постигнете с нея. Това е една наша инициатива, която всъщност ние започнахме още преди няколко години. Тъй като не случайно казвам, че зеления фокус е много важен цялостно за устойчивото развитие, за всички аспекти, които можем да си помислим. И от бизнес гледна точка, и от социална, а дори и от лична. Така че нашата инициатива тази година стартира вече малко по-фокусирано в реални дейности, които ние да предприемем в различни населени места. Още повече, че ние имаме и подобен ангажимент, който е свързан и с нормативната уредба, но най-вече и с нашето разбиране, че трябва да направим всичко възможно, за да се намали отрицателното въздействие, най-вече от пластмасовите опаковки. 65% от опаковките са изцяло рециклируеми. Нещо, което е изключително важно, както и 50% от българите декларират, че изхвърлят разделно използваните от тях пластмасови и други опаковки. Нашата инициатива започна с идеята, че ние трябва да разширим възможностите, които хората имат към момента за достъп до тези инициативи с оглед по-нататъчното рециклиране на пластмасовите бутилки. Решихме, че пилотно най-добре би било да стартираме в големите градове, в които имаме пивоварни, в които имаме много добре изградени отношения с местната администрация. Затова и решихме Велико Търново и Стара Загора да бъдат първите, за да видим как
ще реагира населението. Дали наистина има смисъл от това? Не случайно са арт-кошове, които да привличат вниманието, да показват вътре, да се вижда какво има и това да стимулира хората да продължават да изхвърлят пиети бутилки. В същото време, в малките населени места, в община Велико Търново, пилотно, ние също реализираме един сходен проект, само че там в специални контейнери, които с наше финансиране закупи местното сдружение на кметовите и кметските наместници Янтра 2001 и сдружението Свети Йоан Рилски, разбира се, с общината, с изключителното съдействие на общината във Велико Търново, ние също поставихме контейнери за разделно събиране на пластмаси. Може би така най-голямото предизвикателство е, след като тези всичките бутилки са в контейнерите или в кошовете, как те ще се съберат, за да се предадат на организациите за рециклиране. И именно там е и най-голямата така партньорство и ползи, които ние имаме от изградените отношения с общините. Очакваме сега отговори от община Хасково. Предстои в Шумен и в Благоевград. Следващата година, ако това се окаже успешно, и в другите градове, включително и София. Но така или иначе, това е една обща инициатива на гражданите, на бизнеса, на общините. И аз призовавам всички да бъдем изключително активни и наистина отговорни. Не случайно кампанията ни избираме устойчиво бъдеще и код отговорни заедно. Предстои нещо много важно. Следващата седмица. България ще бъде домакин на годишната среща на пивоварите на Европа. Изключително важно събитие и голяма чест за страната ни. Какво е предвидено в програмата? Да, точно така. И аз затова широко се усмихвам, защото вече 3 години очакваме ситуацията да бъде подходяща да се проведе тази среща, която беше планирана за 2019 година. За първи път България ще е домакин на среща на пивоварите на Европа, организация, която обединява националните асоциации на производителите на бира от всички страни на Европейския съюз, плюс Великобритания, Норвегия, Турция и Швейцария. За сега са потвърдили лично участие колеги от 18 страни и очакваме останалите 14 да се включат онлайн. На тази среща ще се проведат много разговори и обсъждания на общите политики на пивоварите на Европа, които в голяма степен се фокусират както върху изграждане на една позитивна и предвидима бизнес среда в страните от Европейския съюз и на ниво Брюксел, разбира се, общо европейско законодателство, справедлива данъчна среда, също така тези големи предизвикателства, които са сега пред нас, свързани с директивата за пластмасите. Не по-малко е от значение и етикетирането, информацията, която предоставяме на потребителите. Все теми, които от много години се буквално работят от всички колеги и по които вече ние имаме много съществен напредък. Много ми е приятно да споделя, че Съюза на пивоварите в България и моите колеги сме лидери във всички тези процеси. Като казвам лидери, аз мога да го подкрепя с много доказателства, включително и това, че ние печелим много награди, национални, свързани и с социалната отговорност на бизнеса, и с зелените инициативи, и в същото време с резултатите, които имаме и като бранш, и най-важното, което е като отношение на потребителя към категорията и консумацията на бира в страната. Това се вижда и от публикации на сайта на Brewers Europe и в списанието Brewup, което асоциацията издава. Там са поместени примери от България като ключови за това как се развива индустрията в областта на устойчивото развитие и приноса и всъщност за зеления пакт, който беше договорен в Европейския съюз за развитието в тази посока на целия Европейския съюз, на всички браншове. Абсолютно сте права и имаше един също страхотен форум, който беше в началото на юни месец в Испания. Колегите бяха направили наистина чудеса и имаше над 1000 участника от цял свят в този форум и точно там беше разпространено и това списание. И ние се почувствахме много горди, защото
Не само бяха отбелязани нашите добри практики и постижения, както и на компаниите, които са наши членове, но някакси ние показахме духа, който има индустрията, духа, който има бизнеса в България. А то е, че ние сме иноватори, ние сме активни. Ние не стоим и не се оплакваме само, а просто търсим решения. Защото всяка криза е много тежка, но в същото време тя е и възможност да преодоляваме предизвикателствата, да ставаме някакси не само по-устойчиви, но и да търсим нови решения, които винаги ни водят и към нови хоризонти. И при всяка една такава кризисна ситуация, аз вече виждам на база дългия ми професионален, а и житейски опит, че наистина е тежко, но сякаш излизаме възродени по някакъв начин. И се надявам и сега да е така, да се намери общо решение, да се успокоят нещата, да се преодолее кризата, войната и най-важното, което е, бизнесът ще се справи с всичко, ако има предвидимост и ако има яснота какво предстои. Така че, нека всички политици, бизнес и общество да сме обединени, да сме отговорни и да вярваме, че това, което правим, е в името на по-доброто. А то е така. Надяваме се така да бъде. Много благодаря, Ивана. Както винаги, удоволствие да се видим в студиото. И аз благодаря. Ивана Радомирова, изпълнителен директор на Съюза на пивоварите в България, сръбно спетката за пиковия летен сезон на бирения пазар, както и перспективите и предизвикателствата пред сектора с напредването на годината и приближаването на нейния край.